Здравейте, приятели! Ние сме в Рад на Себа. Амори! Сега сме в Стария град. Много ми харесва, красиво е. Пълно е с чужденци. Туристически групи. Това е синът ми Печо. С лилавия тоец. Българска роза. Интересни кожени яки, да мисля, че е кожа това. Да. Тръгнали сме към Бяла. Сестра ми живее там, с племенничката ми. Но минахме през Несебър да го разгледаме. Не съм била в момента тук. Старинни къщи. Като Пловдив, Стария град. Малки улички, много е красиво. Тук има паркче. Градинка. Несебър е курортен град в Югоизточна България, разположен на брега на Черно море. Той се намира в община Несебър, област Бургас, в съседство на север, почти се слива с най-голямото българско черноморско летовище Слънчев бряг. Градът е административен център на община Несебър и един от най-древните градове в Европа, възникнал преди повече от 3200 години. Несебър е на трето място по големина сред градовете на българското Черноморие, след Варна и Бургас. Името на града е съставено от две части: Брия от тракийски език град и Мена или Мелса. Има обаче старобългарска дума Мена, която означава размяна. Това дава значение на търговски град, с което всъщност е известен Несебър от древността. Градът е бил населен от траките в края на бронзовата епоха. Счита се също така, че те го нарекли Мелсамбрия, което означава град на Мелсас, вероятно името на основателя на селището. Полуостровът на Несебър, древния град Месамбрия Понтика, наречен през късното средновековие Месамбрия и по-късно Несебър, е населен преди хилядолетия в края на бронзовата ера. Той има две пристанища, южно и северно, където и до днес се намират множество останки от древни плавателни съдове. Според данни от древността, легендарният автор на басни Езоп е роден в Месамбрия около 620 година преди новата ера и от тракийски произход. Значителната крайбрежна ивица и нейния разнообразен характер създават благоприятни условия за развитие на туризма, който е водещ отрасъл в икономиката. Те превръщат община Несебър в най-голямата туристическа агломерация на българското Черноморие. На нейната територия функционират 730 хотела и 2923 частни квартири с над 155 218 легла и 3537 заведения за обществено хранене. Комплексът Слънчев бряг се разраства бурно, вече се е срасна основата част на града и е най-големия курорт на българското Черноморие. Културното наследство на Несебър е запазено в 5 музейни експозиции. В старата част на града е имало около 42 църкви, от които по-малко от половината са открити от археолозите и консервирани, а действаща е само една. Другите по-запазени са превърнати в картинни галерии. Днес старата и новата част на града са разделени от тесен провлак. Стария град е разположен на малък полуостров. Провлакът, свързващ старата част с новата, е дълъг около 400 метра. По средата на провлака се намира старата мелница на града, която не функционира като такава,
а е само туристическа атракция. Повече за историята и развитието на селището туристите могат да научат в археологическия музей, който се намира в началото на полуострова. Там са изложени находки, открити при археологически разкопки. Следите от минали исторически епохи са навсякъде. На територията на стария град личи част от крепостната стена, която е обявена за архитектурно-строителен паметник на културата с национално значение. Има запазени голям брой църкви, като две от тях, Свети Спас и Свети Стефан, са превърнати в музейни обекти. През лятото в античния театър на стария Несебър се провеждат концерти и различни по вид събития. Зад него е и морската гара на Несебър, където през активния летен сезон често могат да бъдат видени круизни кораби, акостирали за посещение на града на ЮНЕСКО. Ако искате да усетите духа на стария Несебър, можете да отседнете именно там. Предлага се разнообразно по вид и цена на настаняване, семейни хотели, частни квартири. В района има и множество ресторанти, предлагащи превъзходни морски ястия. Празника си град Несебър отбелязва на 15 август. Деня на града е съпроводен с множество събития, изложби, концерти на няколко сцени, религиозно шествие. 15 август е денят на Голяма Богородица. Ето и емблематичната мелница. Разгледахме стария град на Себър и сега се връщаме и тръгваме към Бяла. Бяла, очаквай. Само аз съм с Яке. Никой не е с Яке от Себър, но на мен не е много силен. Днес тук вятър и в полив дух ще силен вятър и тук сега в момента не е много, обаче не е вярно. Вярно е. Ако си е вярно даже. Как ще се къпуска, приятели, не знам, дано да се оправи времето. Аз имам рожден ден в сряда. Дали се похваля, ставам на 56 години. Посмо ли мамба? Ще говорим си. Колко ми давате? Ставам на 39. До година на 40. Казвам, че 40 не се празнуват. Ще прескочим. И така, за първи път ще си празнувам рождения ден на морето. Ще направим с моята племеничка тортичка. Тя обеща, че ще ми направи тортичка. Тя е малка, но е много, много съръчна, умничка. Прекрасна е. Кали. Целувки за Кали. Обичам те, миличка. И теб те обичам, момче. Той е порасна вече. Много е. По-висок от места. Приятели, ние сме вече на плажа, ето го морето, и аз съм с сисит и не мога да се къпя, и съм с зимните обувки, намокли си краката, защото се опитах да вляза, в смисъл не да вляза, да барна водата, и си намокли варитонките, голям кръг, значи такъв кръг не съм имала никога в живота ми, да е на море и да не мога да се къпя, просто е чудесно. И така, сега пия лекарства за цистите, ще видим как ще го чувствам утре. Ето го петито, което се изкъпва. Как е водата, мамче? Става. Става? Да. Много тя.
Калито там с надуваемия пояс. Много е хубав пясъка. Горещ пясък. Лечебен. Сега ако се заровя в пясъка, така са ми казвали, че специално за цистити такива, такъв род заболявания, помага заравянето в горещ пясък. Кали да се зарова ли? Да. Не съм си взела банския. Така с клина. Аз съм с клин. Леле, така не съм била. С клин на плажа. Цигари. Еми студено ми е. Пазете плажния бряг. Да, има много цигари. Фасове заровени в пясъка. Ще ви разходим след малко до белите скали. Там. Мисля, че името на град Бяла идва от белите скали. Които са варовикови, може би. Ето, приятели, белите скали на Бяла. Може би за това се казва Бяла, заради белите скали. Петито събира камъчета, нитички. Ей, почерня много. Той си беше хванал ден още от плажовете. Разхождаме се в обзор. Нали, пет-пет? Имат хубав парк на центъра. Хапнахме цаца. И сега ще отидем към морето да видим плажа на обзор. Обзор и Бяла са съвсем близо. На 3 км разстояние. 6? 6? Има много красиви файтони с бели коне. О, как са се строили. О, те са много. Да. Разходка с файтон. Романтика. Медуза! Леле! Изпъзва се? Не ти ли пари? Не. Улико това е. Не сме фанал отзад, бе. Пихтиеста. Да, супа от медузи ще правим. Казачи шпи. Много е красиво. Прекрасно е на Моренцо. Калите. Гуарус. А да, Гуарус е съм.
е главната улица, предполагам нещо като главна улица. Разходихме се додолу, пълна е с магазинчета. Много магазинчета. Двамата, какви са дори? Изморени са дори. Обзор има най-дългата плажна ивица в България. На здраве с розово сокче. И синьо сокче. Калито също ти е. Не мога да ви покажа калито, защото майка ни дава да я качвам от тук. Вижте колко е красиво. Не, не го знам. Аз там не казвам. Отново сме до плажа. Където и да вървим, излизаме на плажа. Ей, котенце! Сладко котенце! Майцо! Ури, помисли го за захарен памук! Захарен памук! Ще гръснеш ли? Майцо! Чая не то драска, сега се притеснява! Мръсите ми котка! Пускай, пускай, ще отраска! И котката замина в раста. Кое? Ще снимаме. Чан-чан. Красива палма голям. Тръгваме ли, Кали? Позволено ми да си снимам само джапанките. Да. Това трябва да е бог Нептун. Статуя на Нептун. Това дърво какво не знам, много ми харесва. Караче, ми сме караче. Ма снимка на плен. Айде, че може щипне. Пускай го. Сега сме на плаж Луна Бей, близо до обзор. Аз съм по-бански, но няма да се къпя пак. Ето още едно раче. Обаче мъртво, за съжаление. Няма да го видя. Ден трети на морето. Отново сме на плажа и аз отново не се къпя. Водата е студена и се пазя. Хората се къпят и забавляват. Моята племеничка постоянно ме кара. Постоянно ме кара да влизам. Ме изкушава. Дано до неделя да успея да вляза поне веднъж. Харесва ли ти, маме, тука? Да. Доволен си? Да. И аз съм доволна. И Калито и Кака са доволни, но те не дават да ги си. Пием парапенци.
се разходя малко тук нагоре. Да видим гледката от високо. Не знам на къде води това стълбище нагоре към гората. Ох, много е красиво. Приятели, вие бяхте ли на Моренце вече? Някои от вас сигурно са били, другите първа ще ходят. Аз, както казах, не съм идвала от много години, може би 5 вече ставаме на море. И се вълнувам и се радвам, въпреки че не мога да се къпя. Съм щастлива, че съм тук. На гости на сестра ми, племеничката. Това е гледката отгоре, стълбището продължава. Охо, много нагоре. Аз предпочитам самотени плажове, по-спокойни курортни селища. Не съм фен на големите курорти, Слънчев бряг, на север. Бяхме на разходка, хареса ми, но предпочитам по-уединени места. По-малко хора, водата е по-чиста, няма навалица, ето вижте. Чиста водичка. Карат сърф. Това е сърф клуб долу всъщност, заведението, в което сме седнали. Може да си вземеш да караш сърф под найем. Happy birthday to you! Happy birthday, dear Tati! Happy birthday to you! Дай, мамо, ти си! Ама как силен дъх имаш, бе! Днес празнувам рождения си ден. Ето имам балони. Моята племеничка Кали ми направи страхотна торта и празнувам тук семейно с сестра ми, нейно семейство. Айде! Четвъртък и аз отново съм на плажа и отново не се къпя. Времето е много горещо. Просто супер жега. Обаче водата пак не е достатъчно топла като за мен. За съжаление. Ще ви покажа кораб далечината. И така, аз вече се престраших и влязох във водата преди малко. Сега влизам втори път. Водата е приятна, не е много студена. И е доста плитко. Ехо! Тук е едно сладурче на сестра ми, приятелка, детенцето. Влизаш много навътре и водата ти е до кръста. Най-много. Калито хваща рачета, рибки. Плува до мен тук с един това. С шнорхил. Калито е с очила. А шнорхила къде ти е? Та не има, та е там. Ето водичката. Доволна съм. Вече може да се каже, че съм доволна и щастлива. След като съм във водата. Престраших се.
крайна сметка, сморили са ми какво? На планина. Значи? Калито прави номера. Малка акробатка. Гимнастичка. Пясъчни бани. Филинг. Филинг, да. Калито излови всичката риба в Черно море с кепчето. Вижте каква сладка рибка. Къде ти е кепчето? Покажи. Ето с това кепче хваща рибки. Сега трябва да я пусна. Пускай я. В обзор дойдохме с Кали да купим дюшек. Пред има Луна парк, гондола, виенско колело, стрелбище. Ето ги надуваемите поясчета, дюшечета. Студено фрапе. Започнах да пия бяло фрапе, откакто съм на морето. Не бях пила с години. Много освежаващо с лед. Много хубаво фрапенце. Обожавам да си играя с пясъка на морето и този път си направих замък. Сложихме бисквитки отгоре по идея на мъжа ми, за да нахраним гуарусите. На другия ден нямаше и помен от бисквитките и все още имаше останки от замъка. Тази сутрин, докато се разхождахме по алеята, забелязах, че в лятното кино имаше плакат. Лятното кино, тук в Бяла има лятно кино, ще дават филма за връщане. С гост Ники Илиев, който е режисьор и актьор във филма. Аз много харесвам. Голяма фенка съм на Ники Илиев. Харесвам творчеството му, филмите, които прави, актьорската му игра. Много му се възхищавам и като личност, като човек. И тази вечер отиваме на кино, ще гледаме Завръщане 2 и се вълнувам да успея да се снимам с него. Би било чудесно. Моята племеничка Кали, Калоянка, тази седмица гледа почти всички филми в киното, защото за децата е безплатно. Първата прожекция беше също безплатна и за възрастни, и за деца. То е като седмица на лятното кино. Тя каза, че филмите са и харесали, ние не сме ги гледали, но тази вечер ще си вземем пуканки, нещо за пиене и ще си прекараме една приятна вечер. Приятна киновечер! Сръгаме се, че бяха в Добрич и ги посвърлим. Здравейте, Добрички! Всичко беше окей. Миналото се, че бяха в Царево, там не знам здравейте царевици. Имаше някои протести, но като цялото хората бяха окей. Това въпрос е какво да кажа сега. Здравейте, Добричи, може би не е реалното. Здравейте, Бели, звучи малко расистко, може би. Не знам, така че здравейте, Бяла. Много ми е приятно. Наистина, гледали сме хората. Благодаря на общината за това, че ни рекомета, че правят седмица в българското кино. Втора година, надявам се, много години за напред. Аз съм Ники, режисьор, сценарист и ще ме видите в този филм. Завръщане 2, това е Анчи Горко Куче. Тя, ако останете до края, да правим едни снимки. С началото на края на гадна си ще видите и нея. Проблемът, като имаш черно куче, че по принцип не излиза на снимки, не се вижда, но случай ще се види. И който не е гледал първо част, Завръщане 1, защото това е Завръщане 2, не се притеснете, в началото от Сашо Табиев да дава интервю по един много безумен начин, но все пак разбираме, но преди че това е Сашо. Разказвам какво става в първо част, така че ще разберете, надявам се, това ви хареса. След края на прожекцията отново ще сме тук, ако имате някакви въпроси, да се радвам да ги говорим. Благодаря ви, приятно гледане. Тук може един домат.
Струва 8 лева, само защото е припекан от истински козел. Филмът беше много хубав, с моята любимка Диляна Попова и с Орлин, все актьори, които аз харесвам, български известни актьори. Успях да се снимам с Ники Илиев. Беше наистина прекрасна вечер. Не съм била на лятно кино всъщност никога. За първи път ми беше. Много ми хареса. Препоръчвам ви с две ръце. Сега ще лягам, за да си почина. Утре ще ставам рано. Смятам да стана рано и да прикарам целия ден на плажа, защото си тръгваме в неделя. Много бързо отлетя седмицата, за съжаление. Не ми се тръгва от моренцето, приятели. Никак не ми се тръгва. Споделям ви под секрет, както може би се досещате, че не ми се тръгва. Но сестра ми има щастието да живее тук, на морето. Може да се къпе цяло лято. А ние идваме на гости за малко и си тръгваме. Винаги ми е трудно да се разделя с морето. Много трудно. Но все пак до края на лятото има още много време, така че може да дойдем още веднъж. Наистина. Би било чудесно. Искам такова осветление в моята стая. Много ми харесва. Има дистанционно, с 7 различни цвята. Розово, лилаво, синьо. Красота! Петито си изкопа дупка. Много дълбока дупка. Аз си правих русалка, но не ми се получи, защото никой не ми помогна за горната част. Спасителя даде на петито лопата. Това е много време, копай се измори. Голяма дупка направи. Голям човек, голяма лопата работи. Да. Това е детската лопата. Да. Много дълбока дупка пети си изкопал. Търси съровенето. Сега ще открие пиратското съкровище тук. Ковчега. Трябваше и аз да вляза. Мале, милото дете! И чувам, че някой ме вика тачи, тачи! И я търса с погледа, тя една глава ми говори от пясъка. Милото то! Може ли вика да ми печеш и шуза? Днес беше страхотен ден, прикарахме се много весело, пътвахме се много. Последния ден.
Утре ще направим една разходка, може пак да направим окъпане. Ще отидем до пристанището на Бяла, ще ви покажа. Може би да се разходим сами до Белите Скали. Утре ще ви покажем и парзалката, има водна парзалка. Утре ще направим разходки и може едно покъпане. Но днеска си скарахме много хубаво. Беше много весело. Да. Чао за сега. Чао. Лора ли се казва? Лора. Лора. Ева, миличка. Ти си добричка. Давай. Няма, че я ми дойде при мен. Така ли? Красиво курортно гърче, малко. Единственият недостатък за плажа, специално този централния, е, че се катерибуира, много е стръмно. Има стръмно стълбище. Иначе си е добре. Калето заспа ли? Жудно заспа. 2 минути от плажа до тука и Калето заспа в колата. Аз си викам май да заспим на така на базика, тя верно заспа. Той ти задряма. Уморени. Еми тичахте, гонихте се. И сега сте уморени. Отиваме на разходка в обзор. Ще се разходим. Това е му. Така ли? Не. Добре, така. Да, отиваме... ще да сгази една котка. Отиваме на... Ему ще да сгази. Отиваме на разходка в обзор. Вечерна разходка. Ще се разходим... Какво да кажа? Писна ми да говоря глупости. Отиваме на разходка. Някой много го интересува, че отиваме на разходка. Здравейте! Отиваме на разходка в обзор. Чао! Събота вечер ще се разходим в обзор. Петито ще се срещне с приятели от Пловдив, които са на море там в обзор. А ние ще се разходим из града. И ще снимам от там. Ще е плена да видиш от тук се вижда хотела. Пред, зад, ако искате ма чакате на център. Светещата каляска. Карета. Каруса. Пристигнахме в обзор. Петито слезе почти в движение и се отиде при приятелите. Дяги на пешеходната пътека. Тук надолу има стълбички, които водят към морето. Направо са на плажа. Да. Направо пред събликаване. Онзи ден се разходихме тук през деня. А сега се разхождаме вечерно време. Много е красиво. Светлинки. Всичко работи до късно. Обзор е град в Източна България. Той се намира в община Несебър, област Бургас и е в близост до град Бяла. Обзор има една от най-дългите плажни ивици в България. Обзор е едновременно на Българското Черноморие и в Стара планина. Намира се на 40 км от общинския център Несебър и на 69 км от областния център Бургас. Близо до града в планината се намира минерален извор. Първото известно име на селището е Навлухос. Той е от тракийски происход и означава място край морето. Тук са живели траки от племето Нипсей, което населява земите южно от река Панисус, Камчия, до Аполония, Созопол. Следи от тракийско строителство са намерени на Носе Мине и на западната височина от обзор. Обзор е обявен за град на 5 септември 1984 година. Днес град Обзор е модерен черноморски курорт, предпочитан от български и чуждестранни туристи, които търсят тиха и спокойна почивка.
Обзор е едно от най-древните селища на брега на морето. Многобройните архитектурни и керамични фрагменти, които са открити в района на града и останките от крепостни стени свидетелстват за неговата хилядолетна история. Първото селище по тези земи е тракийско и името му е било Навлохос. Елените основали тук Хелиополис, слънчев град през първо хилядолетие преди новата ера. По-късно тук се е намирала лятната резиденция на византийските императори. Римляните издигнали тук храм на Юпитер и построили крепост, която да брани морските им търговски пътища между Константинопол по и Дунав. С басейнче. Разхождаме се по плажа и се наслаждаваме на нощната гледка. Красота. Има лодки наистина навътре в морето. Ето ги пелеци. Яли ли сте пелеци? Пишете в коментарите. Пелеци с топла газирана вода. Яли ли сте пили? Топла газирана вода. Пили ли сте, яли ли сте? Така, сега ще си хапнем пелети и ще пием газирана вода. Аз специално. Ще видим тук на фонтана. Ще седнем тук близо до фонтанчето. Седим на тази пейчица, моливчета. Лови с мрежа. Уникална гледка, приятели. Невероятна. Телефона не може да пресъздаде, но е толкова красиво. Уникална гледка, лунна пътека. Луната е много красива. И минава лодка от домище. Наживо е още по-красиво. И калето? Стоте вече? Сигурно, не ги нарушим. Антикична крепост Бяла. Има макет на входа. Много красив. Старото си е. Входа е 5 лева. За възрастни, нали то за деца? Вървим по алея. И насреща са разкопките. Огромна глинена делва. Да, няколко делви за рукопани в земята. За съхранение на вино, на зърно. Даже много виши там има. Модерен хотел. Тук. Кладенец. Като кладенец било. Да, много дълбок. Това е преса за вино. За грозде. Да. Винарна. Сала е висока от гроздето, влиза право в бъд. Да. С помощта на този. Напред той вика след нея, чахай, Мари, чахай! Гей!
котви, да. Те са извадени. Много морето, са големи. Те са били в морето сумати години. Да. Щом виж по края как са обрасли с такова. Това бил и горе. Халката. И котви са. Тук виж как е станяло. Да. Мале, мале, мале. Тихи котви, мале, мале. Последния ден си бях планирала да направя фотосесия на пристанището. Пристигнахме там в най-голямата жега. Беше изключително горещо. Дай му зумче. Да. За мое голямо разочарование се оказа, че не мога да снимам на кея до лодките. Забранено имаше табела, която аз не бях видяла, но мъжът ми я забеляза. А на всичкото отгоре фотоапарата прегря. Успях да направя само няколко кадъра там, но все пак се получиха сполучливи. Не мога, забранено е. Пиши го. След пристанището отидохме отново на Луна Бей да се разхладим, да пием нещо освежаващо и да се изкъпем за последно. Настроението ми се оправи, когато отидохме там. Пих фрапенце отново, студено, ледено фрапенце. Къпах се и успяхме да направим няколко красиви кадъра с самото заведение. There's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are to last. And I'll wait some time, but I'll be alright. We're moving on. Сокче и потеглям за Пловдив. На здраве ще шофираме около 4 часа някъде. Трябва да пристигнем, може би, към тръгваме за Минейково и ще пристигнем вероятно към 12 часа. Живот и здраве. Сега се взимаме довиждане с Лето и се наслаждаваме на последните минути. Това беше нашата почивка, приятели. Желавам ви прекрасно лято, забавлявайте се. Ако имате възможност, посетете Обзор или Бяла, наистина са прекрасни курортни селища. Желая ви прекрасен ден и следващото видео. До скоро, чао!